Чуваме се. Здравейте всички. Как да включа най-добре. Така, здравейте всички. Благодаря ви, че дойдохте. И както каза Ники, ще направя една презентация на тема 5 стъпки към създаването на писано съдържание за вашия WordPress сайт или онлайн бизнес. Така, да започваме. Първо, кой съм аз? Здравейте, аз съм Божидар Иванов. Завършил съм English and Creative Writing в Coventry University в Англия и магистър маркетинг пак в Англия. И от може би около 4 години се занимавам професионално с маркетинг и с писане на съдържание. Но въпросът защо съм тук пред вас и ви давам тази лекция, отговорът е, че забелязах, че през времето много от моите приятели се обръщаха към мен с молба да им помогна с писането на някакъв тип съдържание. Не само това дали ще бъде блог статия, мотивационно писмо за университета, CV, каквото и да било, много често знам, че аз пиша съдържание и се обръщат към мен за помощ. И така си казах, добре, може би някакви хора имат трудности в това да пишат съдържание и докато за мен то става доста натурално, за други хора може да е по-трудно. И затова реших как мога аз да бъда полезен и направих една система от 5 стъпки, които да ви помогнат да създават съдържание. И сега ще ви я представя. Но при това, да се говорим въпроса как писаното съдържание може да ни помогне на нас и на нашия бранд. На първо място всички ние си имаме личен бранд. Независимо дали сме фрилансери, дали работим за компания, дали още сме студенти, всеки един от нас има някакъв вид бранд. И това, че създаването на писано съдържание, това е един прекрасен начин да споделим нашия опит със света и да покажем ние какво можем, какво предлагаме и те да се доверят, че ние всъщност можем да представим това, за което говорим. На второ място е SEO, трафик от Google. Както знаете, повечето вас предполагам са в сферата на дигиталните продукти. И в дигиталните продукти, как намираме хора? Еми най-често чрез Google. Когато правим писано съдържание, това е една много добра опция да използваме силата на keywords и на Google, да привличаме трафик към нашия уебсайт и към нашата услуга. Така че съдържанието може да помогне да се промотираме. Също така, полагаме да учим по-добре. Всички знаем, че учим най-добре, когато преподаваме нещо на хора. Така че, когато вие пишете за една тема, обикновено вие правите ресърч и се образовате в тази тема и това ви помага да научите тази тема по-добре. Така че това е също голям бенефит и на последно място научавате много умения. Писането, противно това, което хората ще ви оплащат за ChatGPT, писането няма да отиде никъде, все още ще трябва хора, които да създават текстове, така че ако се научите да създавате съдържание за вашия блог или сайт, то вие ще придобиете на умение, което ще може да го използвате по други начини. Може да станете копирайтери, да пишете съдържание по други форми, така че това е много страхотно умение за нашия свят. Така, сега време за на моят процес от 5 стъпки. Още експлозии. Добре. Първата стъпка на тази моя процес за писане е подготовка. Какво включва тази подготовка? Еми, на първо място от цяло. Когато вие създавате едно съдържание, вие трябва да сте наясно защо го правите. Дори ако е само да си запълните половин час на работа, трябва да знаете защо го пишете това съдържание. Целта, когато знаете каква е ваша цел, вие ще знаете дали това, което направите като финален продукт е окей, или дали вие сте някъде си се отклонили от пътя. Така че, когато знаете каква е вашата цел, това ще ви помогне да знаете дали сте направили хубаво съдържание. Така, на второ място, вашата аудитория. Тук главното нещо за вашата аудитория, което трябва да знаете, е да знаете тя колко е запозната с това, с което вие говорите. Нали, ако ще говорите примерно за React, или за някакъв друг език за програмиране, но ще говорите към хора, които въобще не разбират програмиране, естествено ще използват друг език, както говорите към хора, които са програмисти и които разбират. Така че от тази гледна точка е важно да знаете каква ще е вашата аудитория.
На трето място, събиране на идеи. Така, държа да подчертая, че тази стъпка не е брейнсторминг. Тя е просто събиране на идеи. Когато знаете вие какво искате да пишете, това, което посъветвам да направите, влезете в Google, напишете това, което търсите и просто започнете да правите ресърч. Вижте какво е написано по тази тема, вижте какво е казал, какво се повтаря и още по-важното, какво липсва. Какво е нещо, което няма и което вие може да допринесете към тази тема. И по този начин вие ще съберете десетки източници на информация, ще знаете кой сайт какво има и ще можете много по-добре да се ориентирате в тази тема. Така че това ще ви помогне в следващата стъпка, която е проучване, research. Така, тук вече говоря за малко по-фактологическо проучване. Вече зависи каква е вашата тема, ще ви трябва информация, ще ви трябва фактологическа информация, ще ви трябва източници, ще ви трябва данни и това е по време на тази стъпка, това може да направите, да съберете научна информация. Така, и това беше стъпка 1, подготовка. Минаваме към стъпка 2, която е първа чернова. Така, когато вие пишете своята първа чернова, трябва да знаете каква е нейната цел. Също. Целта на първата чернова не е да създадете един готов текст, който да е готов за публикуване. Целта е просто да съберете тези ваши идеи, които събрахте в миналата стъпка и възможно най-добрия начин да ги съберете на едно място и да намерите някакъв вид форма. Първата чернова не е финална, тя е просто за да си форматирате идеята и да видите как вашата идея ще изглежда в някакъв вид. Също така, когато правите ваша своята първа чернова, моля, не преглядвайте с ChatGPT. Защо? ChatGPT е удобен инструмент за събиране на идеи и за някакви много повърхностни неща, които може да напишете. Защо е важно вие да се фокусирате в това, вие да си напишете първа чернова, а не да тръгвате от ChatGPT? Важно е, защото когато вие пишете една чернова, това ви позволява да вникнете много по-навътре в самата тема. Докато ако използвате готов темплейт от ChatGPT, вие тръгвате от средата, не тръгвате от старта. Така че ще ви е много по-лесно, ако вие сами минете по този процес да напишете чернова, а не го вземете направо от някакъв AI tool. Така. И също една много, много интересна точка за първата чернова е никога не започвайте в началото. Защо? Интрото на една статия обикновено е много сложно нещо записане. Интрото трябва да хукне читателя, нали, да му задържи вниманието. Също така трябва да обясни горе-долу какво очаква той в тази статия. Но вие, ако нямате тази статия, как ще му кажете какво да очаква? Затова съветвам ви, започнете някъде от средата, започнете от една идея, която се чувствате уверен, че може да говорите за нея, и започнете от нея. И просто малко по малко ще напишете първата чернова и началото, интрото ще се напише накрая. Така, и на последно място създайте един креативен хаос. И както казах, първата чернова не е там да бъде финален продукт, тя е там да ви задейства мозъка, да съберете идеи и вече, когато имате тези идеи, да започнете да ги оформяте. Така че по време на първата чернова не се преснявайте, ако имате 3000 думи с някакви неща, които нямат никаква логика. Това е окей, ще оправим този проблем в другата стъпка. И другата стъпка е оформление. Така. Аз имам един момент, който обичам да наричам моментът аха, когато пиша текстове. Това е може би любимият момент от целият процес. И това е моментът, в който креативният хаос, който съм създал, изведнъж започне да прилича на готов продукт. Изведнъж аз виждам каква ще е статията, виждам какво ще е началото, средата, края. Това не означава, че тя е готова, но означава, че аз самия знам какво са вече виждам финалния продукт. Така че вече не съм на режим събиране идеи, аз вече съм на режим, окей, това е тук. Просто трябва да го шлайфам и да го направя на финален продукт. Така.
Първото нещо, с което трябва да мислите, е структурата. Както знаете, всеки един текст има начало, среда и край. Така че и вие, когато пишете текст, какъвто и да е, може да е книга от 1000 страници, може да е някакъв полза за социална мрежа, трябва да има начало, среда и край. И тези неща трябва да са дефинирани. Освен начало, среда и край, имате някакви аргументи. И са неща, които казвате, които трябва да са, да знаете къде се намират в самия текст. Така че на това ниво, просто трябва да видите структурата, да си прецените, окей, това е началото, после ще говоря за това, после за това, после за дърсото, после финала. Така че, когато имате структурата, вече ще е много по-лесно да минате на следващия етап. Дължина, вече от към дължина, зависи вече доста от това какъв текст пишете. Първи път имаме зададено някакъв word count, който трябва да говорим, друг път зависи от нас, но вече това е оформлението и природа, в което може да прецените дали трябва да съкратите своя текст или да го разширите. Като това зависи естествено от много фактори и за всеки проект е различен. Така, заглавие и подзаглавие. Така, заглавията са една много голяма тема, за която няма да ми стигне цяла лекция, но трябва да имате готно заглавие. Вече това какво е това хубаво заглавие за вас, зависи изцяло от това каква е целта на вашия контент. А по заглавията, това са по-малките заглавия, които разделят текста на отделни части. Защото повечето хора онлайн, те не четат текст от началото до края, те го отварят, скролват го и главното, което виждат, са тези по-заглавия. Така че отправите някакъв списък, примерно стъпка 1, стъпка 2, стъпка 3, това са по-заглавията. Така че добре е да мислите за тях и да са готини, защото има голям шанс хората заглавят и по-заглавата да са единствени неща, които те ще видят. Така че заслужава си да отделите време на тях. Следващото нещо, което трябва да внимаваме, е логика. Това е малко по-абстрактно понятие, но трябва да знаете дали вашия текст има някаква логика. Дали следва логическа връзка от първи аргумент, втори аргумент, трети аргумент. Обикновено, ако може да си разделите текста, да си го разместите някакви части и пак да има смисъл, значи не ви е много силна логическата връзка. Така че просто прочетете си текста от началото до края и представете дали има логика и ако няма логика, опитайте да вкарате логика. Така, стигаме до стъпка 4, която е редактирана. Така, има една максима в писането, че writing is rewriting и на български писането е редактиране. Така че всеки един текст, който напишете, абсолютно всеки един текст, ще се нуждае от редактиране. Как става този процес? Ами просто нещо, което може да направите преди да редактирате един текст, е да оставите време да мине. Което означава, ако напишете сега един текст, не дейте веднага да го редактирате. Оставете малко време да мине, оставете текста да отлежи, както съм написал. Защото когато вие пишете един текст, вие получавате tunnel vision, ако малко на английски, вие знаете какво пише в този текст и малко ставате слепи един вид към него. Така че когато оставите текст да отлежи, може би един, два, три дни, колкото можете, и го отворите отново, гарантира ви, вие ще го видите с други очи. Така че никога не редактирайте веднага след като сте готови с текста. Така, когато започнете да редактирате, обикновено това, което най-много ще ви помогне, е да съкратите ненужното. Защото всички знаем, че ние имаме много съкратен attention span, така че колкото по-кратък ви е текста и колкото по-стегнат ви е, толкова по-добре. Като ненужното може да са цели параграфи, които нямат нужда, които нямат смисъл, или може да са някакви паразитни думички, които използвате. Така че каквото може да съкратите, съкратете го, хората, които ви четат, ще си благодарни. Така, също да, жаргонно повторение на ненужни думи. Когато редактирате своя текст, определено ще видите неща, които на първо четене не сте ги забелязали. Така че, може, ако използвате много повторения или много жаргонни ненужни думи, вие ще го забележите по време на редакцията. Така че, това е нещо, което трябва да обърнете внимание.
След това, когато вече имате вече сте минали през самия текст, може да направите един пак-чек. Така, това са дати, имена, линкове, просто каквото информация имате, която е конкретна, просто проверете дали тази информация е правилна. Нали, защото всички знаем какво е да някой да ти мисля на името, така че просто проверете дали всичките ви, цялата ви информация е правилна. Същи линкове, много често слагаме линкове в нашите текстове, проверете дали тези линкове върват на точното място. И на последно място, правописи и пайпота. Ние сме много гледни късметли, защото имам на разположение приложения като Grammarly, които ни проверяват правописа и ни спасяват от много, много кофти ситуации. Така че моля ви, използвайте тези приложения, вкарайте си текста през Grammarly или през друго приложение и то ще ви покаже, ако имате правописни грешки и някакви други проблеми и пайпота. Така, вече стигаме до последната крачка, която е публикуване. Така. По принцип, ако някой ви помоли да напише текст за него и вие напишете този текст и сложите финалната точка, това е края. Давате му текста да се оправи. Но вече, ако вие искате да публикувате този текст някъде на вашия блог, на вашия сайт или в социалната мрежа, то има още някои стъпи, които трябва да, да минете, за да може този текст да се превърне от един Word файл към един прекрасен блог или статия или където искате да го качвате. Така, на първо време за формата трябва да обърнете внимание на това какъв темплейт използвате. Примерно, ако имате блог, добре всички статии в този блог да следват една униформна визия. Примерно, не може единия блог да ви е примерно, текстът да е justified, а следващия блок текстът да е aligned наляво. Така че хората, които гледат този блок, тези неща ще ги забележат. Така че винаги стремете се към униформност. Размерът на текста, шрифтове, цветове, разстояние между ръвете, всичко това трябва да е, трябва да стои консистентно. И социалните мрежи, като публикуваш нещо във Facebook, винаги той е с еднакъв шрифт, еднакъв размер, еднакъв цвят. Но вече ако искате да добавите едно ниво на кустомизация, просто make sure, че всичките ви текстове са с този, следват един на един формат. Така, изображения. Много често нашите текстове имат някакъв вид изображения. Преди това е много добра практика, защото помага на текстовете ни да бъдат разчупени от графични елементи. Така че добавяйте изображения смело, но когато ги добавяте, опитайте се максимално да ги оптимизирате. Примерно, те трябва да са много малък размер, може би около 300 килобайта, просто за да не затормозява вашия сайт, така че надейте да качвате 4K изображения в сайта. Също така, слагайте Meta Tags, а и слагайте Alt Text. Това са неща, които много помагат с SEO, така че аз след това ще покажа един пример, но да, изображенията ви, максимално много информация сложете вътре в Meta Tag-овете. Линкове, също както казах си преди, подсигурете се, че вашите линкове водят към точното място. Също така, линковете, тъй като те са различен елемент в самия текст, трябва да знаете дали вашите линкове ще бъдат примерно болднати, underlinedнати в italics. Просто изберете си един стил на слагане на линкове и следвайте го във всичките ваши блогове. Да, има на последно място SEO оптимизация. В WordPress може да използвате доста приложения които, и доста плагини, които да ви помогнат за SEO. Да ви кажат, ако прямо заглавието ви е твърде дълго или description е твърде дълъг или нямате точните keywords. Така че приложения като плагин, като Yoast SEO, не са много ще помогнат да ранкнете по-нависоко в Google. Така, и сега имам един пример, който по-то ще ви покажа как да може да го видите по-детайл. Но това е един мой блог в WordPress, който може да видите първата снимка. Просто съм копирал блога от The Word в WordPress и на втората снимка съм направил няколко промени. Така, първо, примерно, нещо, което мога да бъра внимание е, че заглавието, това е ревюна книга от Tyson Fury и заглавието е
What to learn from blah blah by Tyson Fury. Нали, супер кратко, супер сбито, супер изчерпателно. Примерно линковете, може да видите, че тук, където съм написал Inky's New Autobiography, Gloves Off, в Gloves Off съм сложил един линк към Amazon страница на книгата. Така че това е един начин, по който може да, ако имате линкове, може да ги интегрирате в самия текст, без да изглеждат, нали, без да изглеждат. Така че винаги мислете как може да интегрирате линкове и други елементи по най-елегантния начин. Така, също правопис. Да, примерно, ей там имаме едно тайпо, ей тук е across end. И тук grammar language е за всяко, и тук съм оправил. Както виждате, няма подчертано. И накрая форматирането, примерно, ей тук в заглавието, може да видите, че има малък indentation и то не е bold. В апдейтната версия вече няма indentation, целият текст е на една линия и заглавието е болното. Така че това е един начин, по който... Мисля, това са такива дребни неща, които помагат на вашия текст да изглежда доста по-добре, когато реално го публикувате. И тук може да видите малко в самия имидж, как съм подходил към него. Както виждате, той е само 300 кг, така че е доста дребен. Добавил съм alt text, добавил съм title и тук съм добавил тагове, които са релевантни. Така че това са неща, които можете да добавите, които ще ви помогнат на самия ви текст, на самия ви имидж, да има повече информация и да се ранкне по-високо в Google. Така, тук съм ви избрал няколко блогове, които са специално за програмиране. Примерно Overrated е блогът на човекът, който е създал езика за програмиране React. Забравихме името, но някой тук сигурно знае как се казва. Така че избрал съм ви като екзампл, като примери, аз да може да видите те как пишат статии за програмиране и как интегрират код в самия блог. Така че ако искате да се вдъхновите и да видите те как го правят, може да си ги снимате и да ги проверите. Това са Flavio Cop, Cops, Quirkson и Overrated. Така, и ние малко, не знам дали съм на време, но стигаме към финал на моята презентация, в която ще ви насоча първо към моята е-книга Write Better, A Simple Guide to Better Business Writing. Това е моя книга, която е абсолютно безплатна и в която много по-задълбочено говоря за нещата, за които ви говорих в момента. Примерът, който използвах за публикуване, е много по-обяснен от много по-задълбочени детайли в книгата. Така че може да се свалите, абсолютно безплатно, както казвам. Има тук QR код към моя Linktree, който надявам се да може да го сканирате от там. Така, след това маркетинг е моят нюзлетър, в който говоря за маркетинг, за бизнес, за писане. Така че може да се абонирате към него. Също е в моя Linktree, ако сканирате. И на последно място посетете ме в LinkedIn, където качвам публикам всякакъв вид съдържание с това, което ми е интересно, така че може да ме добавите и ще се радвам да се запознаем там. Да, това като цяло е моята система от 5 стъпки за писане съдържание. Надявам се да ви било полезно, да си научил нещо ново, да съм ви дал food for thought, както се казва. На финал искам да благодаря на Ники за много приятния евент на WordPress Meetup, на WordPress Sofia, както на нашите страхотни спонсори и на всички вас, които дойдохте да ме обичате в тази хубава сряда вечер. Така че благодаря ви и съм отворен за въпроси.